С Митко Стаматов никога не сме се карали до момента, до който той се е заминал. С неговия приятел, който ме нападна в едно заведение, значи това става на Коледа и аз бях на гости в едно семейство, мои приятели, които по случайно живееха в същия блок, в който се намира това заведение. И след като приключихме вечеря, отиваме с тях в съответната кръчма, защото това беше кръчма. Така, доста дълнопробна кръчма. Но пък в тази дълнопробна кръчма беше единственото место, може би, когато можеш да отидеш в този час и в този ден, защото беше някакъв ден различен от петък и сълта, нещо от това. И тогава, вървейки натам, няма да забравя никога и те казват: а, виж какви коли има отвънка, виж какво става тук. И аз почвам да се смея, защото сега тези хора са близки с мен, те нямат представа, примерно, моите лични взаимоотношения, с които и да е било. Нали? И като аз ги знам, аз участвам в моя собствен частен живот, докато хората, които говорят по моя адрес, мигновено забравят фактите, започват да монополизират истината, така каквато е в техните глави. И изолират въобще. Както е, добре, няма значение. Влизам, те казват, виж какви коли има тук. И виждам аз отвънка, 7, 8, 9 коли, които са всичките вищо годи познати. Митко Желязко вътре с и компания. Значи, когато коментираме колите, колите на Митко Желязко отвънка, и тези хора естествено се сефват и казват, абе, ти не си в много тежък конфликт с този човек, кажеш ли вътре, ти си лута. И сега аз спомням се вече дама свикна още от най-ранна възраст детска да ме обявяват за луд. Макар че аз съм луд, аз съм различен. Никога не съм бил луд, не смятам, че съм луд. И казвам, абе, не се притеснявайте, няма първо, няма причина да се притеснявате. Нека слезем долу да пием по питие и така. Слизаме долу, те горките, те са развали настроение и стана една стагнация, обаче не мога да ми откажат, разбираш ли, влизаме тримата. Като аз междувременно се обаждам на един от моите шофьори, да заповяра да дойде с кола, за да ме вземе в по-късен час. И влизаме вътре, виждам аз една голяма част от хора, голяма част, които познавам, друга голяма част, които не познавам, и Желязко стои на бара сам. И вътре кръчмата в интерес на истината е доста малка, средна. Значи за това посещение, което имаше да се ходи, беше изключително малка. Иначе средна, да речем, по размер. И той стои на бара и цялата сган навътре. Като доста е тъмно, нали, нито съм се интересувал кой е бил вътре, за да ги оглеждам. Аз влизам, виждам първо него и той беше доста потинал между другото. О, какво правиш това? Но при гръдки цивотки сега тук ще пиеш с мене. Гледа къде пия с тебе при положение, че първо имам гости, не съм дошъл да им обърна внимание на тях. Второ, викам, ти си много напред, аз не мога да догона. Не, ще пиеш с мене. Добре, хубаво, ще пия с тебе. И той почва да ми се сърди, защото съм пил бира, не съответствам нали, на неговото питие и така нататък. Викам, виж какво, не ми се пи. А и много късно да почва да гона, защото то беше полунощ, нещо от сорта. Но викам, хубаво, добре, ще пият с тебе една бира, не е проблем. Но ето същам, че той е подразнен и искаше да налита там нещо да се... С собственика на заведението, Рали Пенков. Мой приятел, много... Абе, особняк и много свестно учива. И ми така, сега този полицай ще стане, ще го набия, защото Рали беше бивш полицай. Добре, обаче... Ни в клин, ни в ръка, в луда работа, ще стана да го набия, ама защо ще го бие? Човек ми да е така, стой си тук, седи си на стола, нали сме седнали да пим. И гледам да предотвратя случая, защото е нормално. Всеки човек вероятно ще реагира така. И му казвам, абе, седни тук, не дай мърда сега, стои човека на миранец, такова, али си стои, човека не е някой плашлив, няма заешко сърце. Обаче нямаше никаква организирана логика в държанието му, пък да не се тръгне, тъй като ако там беше станало това, което по-късно стана приема с мене, то нямаше как да оцелее този човек. И не беше в смисъл. Начинът, който той реагира, беше един вид провокация, тъй като той по принцип познава психологията на хората, за които става дума. И това, което евентуално стана с мене, беше неизбежно да стане с него. Просто неизбежно. Значи Митко става да иска да пие Рали, аз го спирам веднъж, втори път, трети път, продължаваме да си говорим, свършим бирата, втора бира и продължаваме да си говорим. В един момент
Той решава да отиде до туалетната, за да се освежи. След което, докато си говоря с Рали, го мотивирах да си ходи. Той обяснява, че си е вкъщи, което е вярно. Казва, съм си вкъщи, няма да се тръгна от тук и казвам, добре, но ти видиш по-късно. Плюс аз не мога стоя до сутринта. Примерно, да, не че да го пазя, защото не ми е това работа. В крайна сметка го смятам за приятел, пък и смятам, че е нужното да предотвратя проблема, не е друго. И към аз първо не мога стоя до сутринта, защото виждаш, ще изпие тази бъде, след малко си хова, ако искаш да си ходим заедно или нещо от сорта. Не, не, аз съм си у нас, как съм влязал, така ще се тръгна и когато желая, така нататък. Той е малко крив човек и има право всъщност, макар че... И още не би се беше върнал Митко. И в един момент моя любимец Мариан Георгиев, така в гръб, усеща някой натупа по гърба и каза, колега, обърни се за малко, докато се ме налитат някаква банда там селяци, защото те са такива, извинявам се за термина, но това е истината. Някаква банда селяци ме нападат. Защо? Защото видиш ли този велик водач и боец Мариан Георгиев решил, че сега е момента и ако този момент бъде изтърван нещо да направят на мен, би било много глупо. Като тук говорим изключително за Мариан Георгиев и неговата си група там, селска, хилойска и така нататък. Само че това, което става, е те, аз пак повтарям, аз съм бил сам в присъствието на един мъж и на една жена. И не знам дали шофьора, който съм повикал, всъщност е бил вероятно там, тъй като аз не си спомня, докато започна скандала, да съм го видял или да съм говорил с този човек. Но по-късно той беше в болницата, следователно е дошъл. И става следното де-факто. Аз се обръщам, те посягат да мудрат и знаеш, когато една сгана от кучета нападне някой, те често си пречат. И всъщност се борихме надолу на земята, след което тълпата ме затиска и всъщност не може да стане дори това да ме набият, тъй като те си пречат. Не че аз имам някакви суперменски способности да се съпротивяваме при едно много повече хора и прочее. Оплашиха се те двамата хора с мене, които бяха семейството. Няма как да е друго яче. Разбираш, стана страшна работа, обаче аз не бях по никакъв повод засегнат или още всъщност не бях осъзнал, че съм засегнат. Тъй като докато съм бил долу затиснат, те си мислили, че имат бият или нещо от сорта, което си имали като намерение, някой от тях, без да знам кой, ме е дупчил с нож. 6, 7 или 8 пъти, вече не се спомням, мисля, че са 8. И фактически в това време чувам, аз викам, така, единственото, което ми беше най-тежко, че бях паркнал така върху една стълба и ръба на стълбата ме натиска, но ми ще чупат ръбрата, разбираш. И това, бе, вече се завъртя някакси да не се натискам толкова, иначе няма проблем, нито получавам удар, нищо, те си пречат, те са с ган, разбираш, нищо не може да стане. И в един момент чувам Митко излиза от туалетта, вероятно, и казва, какво правите, бе? Абе, какво правите? Почва да ги псува и в един момент всичко замръзва, спира и се дърпа. Като те олигофрените изхождат от някаква митология, че между мен и него има връжда, на всичкото отгоре те наблюдават факта, че аз го дърпам и го слагам на стола и не му давам да отива да се бие с човека. Защото това излишно и не е нужно, разбираш ли? И казват, а, то с какви работи прави с шефа? Как може такова нещо? Ние сега трябва да въздадем правда, не може той така да се държи с шефа. Да приключим с темата за заредението. Когато Митко излиза от туалетната и казва, ей, какво правите? Запсува ги, почна ги псува, спрете и така нататък. Аз станах и поканях Мариан като иска. И той беше здраво момче, доста атлетично, но ние бяхме съучени спортното и така нататък. Като иска да излезем примерно и да решим някакъв спор, ако има той с мене, тъй като това беше първата му изява и последната, защото аз никога не е бил двупосочен конфликта между нас, включително и след този случай съм го игнорал, защото той за мен, не знам как да се... Това е един обикновен аеробен организъм, нищо повече. Завършвам с последно темата Жига, се казваш, тази дълнопробна кръчма. Когато Митко ги спря и аз станах, още не бях осъзнал, че съм дупчен. И в един момент ми стана много топло, това от кръвта, която изтича. Когато се пипам вече, става ясно, че съм дупчен. Той лично с шофьора си ме закара в болницата. Никой не иска да ги чуе да ги знае тия работи. Може би, защото не са им интересни. Разбираш, питайте го, той е жив и здрав. Между другото, аз ще го покана на делото да ви обясни колко велики врагове сме главата с него.